Ами аз съм доктор Дякова, Полина. Моите пациенти ми казват доктор Поли. И с това така са ме написали. Аз се съгласих да дойда тук при вас заради българската майка, която е невероятна. Тя е интелигентна, тя е борбена, тя е интуитивна, тя е всеотдайна. И тя ми е научила на много неща. И аз наистина и благодаря. И заради нея аз направих едно проучване на един проблем в здравето, въобще в един симптом. Не болест, симптом. Едно проучване, което всъщност предизвиква между всички родители, сред всички родители и всички пораснали деца също, голяма паника. Ти всъщност искаше днес да развенчаеш някои митове и те са свързани основно с няколко основни оплаквания, които родителите имат. Точно Кои бяха така. основните оплаквания? Това е температурата най-вече. На първо място. После кашлица, хрема и както и да е. Това е. Тоест от колко години опит? Маги каза 30, ама майче са повечко. Значи от 30 плюс години опит. Това са основните неща, от които родителите се оплакват и от тях всеки ден. Най-специфичното и най-страшното за родителите е температурата. Тоест ти искаш да говориш най-вече за нея. Точно така. И затова направих едно проучване, много сcientifično, много научно, за да мога да бъда добре обоснована. Аз през моята практика разбрах, че всъщност температурата не е опасна. Тя е един дар за нашия организъм, но ние имаме насъдени стари такива разбирания, че това е нещо много опасно. Наистина има ситуации такива, но не всичко е така. Добре, ние сме учени от деца, че температурата трябва в момента, в който се дигне, да се сваля, защото иначе детето се чувства зле. Това така ли е? Не, всъщност температурата е един симптом, то не е заболяване. Когато тя се вдигне, това означава, че ние имаме нещо има в този организъм. Аз ще говоря за децата, но това се отнася и за възрастните. Искам да говоря за най-често срещаните заболявания. Това са вируси и бактерии, които са, знаете, че са повсеместно сред нас. Веднага се дига тази температура, когато влезе този причинител и изведнъж настъпва паника, детето е болно, има температура. И тази температура вече е вдигната, тя е резултат от влизането на този микроорганизъм, но тя е резултат от борбата на самия организъм срещу този причинител. Така че не бива да я смъкваме и сега ще трябва да обясним. Изобщо не бива да я смъкваме. Сега има ситуации. Обстоятелства? Не, има ситуации, аз ще обясня ситуации. Има ли нива, над които е опасно? Да, има. Всъщност нашия организъм има един термостат, температурен термостат, който е в мозъка. Той се намира в хипоталамуса. И този термостат винаги задържа нашата температура до 41 градуса. 40 градуса, точка 5. Може до 41 при тия случаи. Има само изключения. Никога няма да се плашите, че вашето дете или вие дигате температура, която ще стигне някакви нива. Няма. Той е начин на предпазване. Той се стига до тая температура, може да стигне само до 40 градуса и половина. И това е. А каква е ролята на температурата в организма всъщност? Моля? Каква е ролята на температурата? Какво прави тя? Значи, когато влезе този причинител в организма, се задейства нашата имунна система. Пращат се така наречените, няма да ви занимавам с подробности, едни цитокини, които са пирогенни цитокини, отиват в предната част на хипоталамуса, вдига се прага, почва едно излъчване на едни вещества, казват се простагландини, те вдигат прага на понасене на температурата. Така че обратната връзка на организма и той почва да бърза да вдига тази температура, за да достигне този нов праг. А защо? Когато се вдигне тази температура, се задейства нашата имунна система. Няма пак да ви занимавам с подробности, но тази имунна система се задейства точно от нивото, от началото на повдигане на температурата. Тя се задейства от една страна и от друга страна се създават условия тия причинители да не се размножават.
Значи те се унищожават, те не се размножават. И във всеки един момент, когато вие дадете едно противотемпературно, вие помагате на тия микроорганизми те да си вършат работата. Така че си помислете. Затова аз ви давам тия факти върсус тия нещо, митове. Което на мен звучи почти като светотатство, че температурата всъщност ни лекува и като я понижаваме, ние спираме да се лекуваме, пречим на организма да ни излекува. Пречим на организма и всъщност тая болест тя си продължава все повече и повече. И в края на краищата или се оказваме с някакви лекарства, или се оказваме с един много дълъг процес на излекуване. Добре, как да накараме майките да не се притесняват, че от детето като дигне температура става неактивно, почва да забелва очите? Да, наистина. Тук е една малка... Тук все пак майките си знаят децата. Всяко едно дете, както и възрастен, той се променя, става летаргично или мрънка, плаче, иска да го носят, нали? Но има специфични ситуации, при които трябва да бъдем много внимателни. Първата ситуация е едно новородено дете до 3 месеца, 2 до 3 месеца. Дигна ли температура, няма чакане. Тоест там не въжат тия правила? Не въжат. Понеже? Не, защото това е много опасна ситуация. Тук имаме някаква болест на новороденото, която може да се прояви в тия месеци и там вече не можем да постъпваме по такъв начин. Трябва да се сложи диагноза. Има ли обстоятелства, при които, или заболявания, при които организма вече не може сам да контролира температурата, има опасност от... Да, това са няколко ситуации са такива, но най-важните са отравянето. И другата, на приемането някакво вещество отровно, което децата много често, нали, те не знаят какво правят. Другото, това е хипертермията или топлинния удар, който вече при него и при отравянето може да се вдигне температурата над 41 градуса, да стане 42 градуса и тогава имаме поражения. Но това е отделна работа. Другото нещо, значи ние имаме, тая температура може да е резултат на един менингит, на един енцефалит, но не е нужно тя да е много висока, тя може да е ниска. Така че точната диагноза е също много полезна да се отдиференцира. Но майка да си познава детето, вие то всъщност е добре. То малко мрънка, малко отпуснато, но е добре. Ако имаме респираторни проблеми, то диша тежко. Ако имаме... не можете да правите, нали, връзка с него, няма съзнателна връзка с него. То малко леко загубва съзнание, тогава вече, нали, това са отделни неща, това са сигнали, че има нещо друго. Тоест, тук опасността пак не е от температурата, всъщност от това, за което тя е симптом, трябва да се търси причинителя. Да. Има ли други заболявания, при които... Има метаболитни заболявания, много са, но това са най-важните. Другото нещо, което е, но това не е свързано с температура, това е свързано с диагнозата. Тежестта на заболяването не зависи от високата температура. Тя може да бъде един вирус с много висока температура. И като му дадете малко панадол, и то тръгва да бяга, и вие разбирате, че всъщност това дете е добре. Тоест така, като дадеш някакво лекарство, може да разбереш дали детето е окей. Ако то не се оправи, значи има нещо друго. Точно така. Действа, значи, ако е само температурата. Точно така. В предварителния разговор беше споменала, че друго заболяване, което може да обърка организма, е топлинния удар. Топлинния удар, да. Тоест отравяне и топлинен удар. Да, отравяне и топлинен удар. Са двете ситуации, в които организма вече спира да там вече регулира собствената си температура. Точно така. Този механизъм на термостаза, той не работи вече. Тук имаме друг механизъм, който е опасен. Там вече не можем да реагираме, освен хоспитализация, нали? Лекарска, болнична помощ. Ти искаше да говориш и за нещо много противоречиво, каквото е гърче, много страшно, едно от най-страшните неща за родителите. Да. Там също има митове, че ако детето получи гърч, това може да доведе до епилепсия, до какво ли не, да увреди мозъка и така нататък. Какви са последните изследвания? Аз за това много се задълбочих да видя какво всъщност напоследък се говори. Гърча всъщност представлява, нали, винаги трябва да имаме температура и се появява между 6 месеца и 6 години при детето и е само в 2% до 4% от децата. Този гърч горе-долу е между 1 и 2 минути
Рядко стига 5 или 15 минути. Но до 1 и 2 минути не причинява... Всъщност... Не какво го причинява? Всъщност, това е бързото вдигане на температурата, скоростта, с която температурата се вдига, а не високата температура. Това е точно този момент на толкова бързо скачане на температурата, че има деца, които са податливи на това. А той самият какво причинява? Самия гърч не причинява нищо, абсолютно нищо не причинява епилепсия, не причинява не причинява мозъчни нарушения, не причинява някакви когнитивни или други нарушения. Но аз говоря за обикновения фебрилен гърч. Сега имаме други условия, при които може да имаме... много често фебрилният гърч се появява при деца, които са на брак между роднини. Той се появява също по-често в семейство, в което има случаи на епилепсия. Тогава случаите на фебрилен гърч се повдигат до 10%. Тоест е възможно оттам да идва това поверие, че гърча води до епилепсия. Всъщност детето е имало преди това тази епилепсия. И сега са открити... И родителите не са разбрали. Всъщност не гърча е причинила, той е показал... Точно така. И сега има нови симптоми, това са автозомно доминантни синдроми, наречени, които всъщност се оказва, че има деца, които са податливи, които могат да направят по-лесно гърч с висока температура. Но всъщност, аз говоря за обикновения фебрилен гърч. Аз не говоря за един гърч, който е... има гърчове, които са смесени с... основата е епилепсия. Там може да имаме една ниска температура, която да предизвика гърча. Имаме епилепсия с фебрилен гърч. Също така трябва да се диференцира един гърч, да не би да има менингит също, енцефалит или така нататък. Метаболитно заболяване, то вече е друго. Нали, това е абсолютно различно. Но пак той може да е симптом за нещо, но самия той не може да причини нищо. Тоест родителите не бива да се ужасяват от... Какво представлява? Опиши го, как изглежда. Гледката е много... са го виждали, само се ужасяват от мисълта. Жестока е гледката, но точно това аз исках и себе си да успокоя, че всъщност резултата не е толкова притеснителен. Той е много... детето губи връзка, губи съзнание. Почват едни движения, може на лицето, може на ръцете и на краката или заедно. И в този момент то трябва да бъде само поставено настрани, да не се слага нищо в устата му, както имаше едно поверие, нали, че трябва. Нищо не се слага. Слага се настрани и се гледате часовника колко време продължава. Много е трудно. Тоест майката или родителя трябва да запази хладнокръвие. Да. И ако продължава над колко време е опасно? До 5 минути, ако продължава, от 5 минути нататък, просто видите ли, че над 2 минути продължава, трябва да се обадите на бърза помощ. А не е ли късно вече? Нищо не е късно. То дори да продължи и 15 минути, няма проблем. Но трябва вече да отидете... Да се види за какво става дума, какви причините. Да. Добре, да кажеш нещо за другите две оплаквания, които не са толкова фундаментални, за кашлица, за... Аз само исках да спомена, исках да обобщя. Все пак детето страда, нали? Ако е стигнало един над 39,5 и 8 нали, температура, то ако то не се чувства добре, ако вие също не се чувствате добре, дайте му противовъзпалител, нали? Или парацетамол, или ибупрофен. Тогава, нали, вие ще тествате детето си, дали той е добре или не, или все пак ще го облегчите по някакъв начин. Ти беше ми казал, че в Англия така ги тестват, като отидат в болницата, дават им по едно панадолче и ако щъкат, значи нищо им няма. Сестрата ги тества и като видят, че бяга, викат, майде, нямате време, нямате място тук. Всъщност моята практика ме е показала и много майки са ме научили, че аз имам много погрешни лекарски разбирания. Нали, те ми казват, кажи ми сега, добре ли е детето? Викам, да бе, някаква вирусна инфекция, но то температура от 39,8. Те викат, добре, няма да му даваш нищо. Викам, бе, дай му малко панадол. Бе, как ще му дам панадол? Няма да му дам нищо. Майката казва. Да, майката и аз настръхвам, нали, като един лекар в кълъп. И всъщност тия деца оздравяват, те стават здрави, аз после не ги виждам. Има много майки в момента присъстващи, които са... И аз им благодаря за това, което са ме научили. Как лекуваш? Аз лекувам с хомеопатия. Какви са предимствата?
Да не дадеш панадол. Предимството ще, че вие оставите тази имунна система да работи. Тя си знае работата, тя се бори с този причинител. Но наистина трябва да се сложи диагноза, нали? Все пак аз не съм толкова крайна. Трябва да имате диагноза. Ако видите детето си, че не, въпреки че му дадете малко по-надолу, и то пак е отпуснато, и то пак малко неадекватно, някаква респираторен, диша тежко, или някакви, нали, има някакви проблеми в оцветяването, тогава съвсем е различно. Нали? Тогава не температурата, а причинителя трябва да се види. Но нали, тогава може да дадете, винаги може да дадете противотемпературно, но просто се съобразявайте с това, че давайки температура понижително, вие много ставате съюзник на тия. Добре, ако трябва да учим панадол не е вреден, обаче той пречи на организма да... Не е вреден, тук аз не говоря нищо. Нищо не казваш? Не, аз не чух. Що? Не е вреден. Манол, това го пише на инструкции. Има си инструкции там, то си... Капките за уши, примерно, които аз трябваше да дам тази седмица, са забранени до 2 годишна възраст. Моето дете е на 3. Как да му ги дам? Кажи ни за хомеопатията. Съвременната медицина не я признава много. Тя е на ръба, не е по здравна каса, нали? Не е по здравна каса. Не е по здравна каса и аз... няма и да стане. Но... Добре, кажи ни твой опит, емпиричният ти опит. Никой не е длъжен да го следва, но е хубаво да го чуем. Защото той е дошъл по някакъв еволюционен път. Той не е паднал от небето, той беше дълга, еволюцията беше дълга. Аз бях един много така стриктен лекар, с научни така подходи. Нали? Дълго време викам си, какво е това към тая астма? Как си се излекувал ти от астма с хомеопатия? Какво е това хомеопатия? Глупост, ти си нямал астма. Хората му убеждават това. Аз имах някакъв там проблем, но много добре си спомням за тая астма. Мои познати ми казаха, аз имам астма. Имах астма, пък се излекувах. Викам, Боже, той пък се излекува от астма. И сега обаче, но на мен съвсем, нали така, всичко става не случайно, може би. С моята дъщеря имах проблем и за 3 часа тя се оправи, след дълго боледуване. Така че аз казах, хомеопатия или нещо друго. И така почва. И от колко години я ползваш? От около 10 години. Какво представлява? Много внимателно тръгнах в хомеопатията, тъй като един много така класически доктор, с много съмнения, нали, как така няма да сваляме температурата, как така едно лекарство. Какво представлява хомеопатичното лекарство? То представлява, всъщност, използва се паметта на водата, една малка част от, например, арсен, за който говорихме, който е отрова, в многократни разреждания, хилядократни разреждания. Колко много? Зависи от самата потенция, която получаваме. То многократно се разрежда. 1000 пъти, 100 000 пъти. И нагоре. Само, че разреждането до някъде, взема се капка и пак се разрежда. Взема се капка, пак се разрежда. Значи може да си представите какво е разреждане. И арсена, лекарите знаят, колегите, които присъстват, арсена е една отрова, която при поемане предизвиква един остър гастрит, повръщане, диария, болки жестоки в корема, отпуснатост, студени крайници. Точно хомеопатичното лекарство лекува точно такива симптоми. То лекува една диария, едно повръщане, вирусно и така нататък. Но аз говоря за класическата хомеопатия. Има и не класическа. Аз имам опит с класическата хомеопатия, която лекува с едно лекарство, което не се повтаря, което лекува цялостно, холистично организма на психическо, емоционално и физическо ниво. И затова, когато наистина се лекувате с хомеопатия, ако вие нямате психически подобрения, значи подобрението на физическо ниво може да не са адекватни. Паметта на водата ми звучи много езотерично. Малко езотерично, да. То вече се доказва, че съществува. Японски учен беше снимал кристалните решетки на водата. Ямото. Да, беше ги поснимал и
Най-вероятно е... Не най-вероятно, когато то е си облъчена с добра енергия, с лоша енергия, това звучеше направо от друга планета за мен. Но е истина, защото самата хомеопатия го доказва. Тоест пак говорим за закони, които може би са там, но ние не сме стигнали. Да, така ли смяташ? Да. Аз прочетох преди 2 дни, казват от една книга, всички неразбрани неща са илюзорни. Щом се разберат, те представят да бъдат илюзорни. Значи ние не знаем за водата, не знаем какво представлява всъщност, ние знаем една малка част за нея. Но това, че факта, че съществува такова нещо, тъй като аз самата се лекувах с хомеопатия и самата аз го почувствах, оттам и започнах. Тогава разбираме. Много ти благодаря. Нещо ще кажеш ли за хремата и кашлицата или те въобще не са нещо, на което трябва да се обръща внимание? Особено пък хремата, обаче говоря за инфекциозна вирусна хрема. Тя може да бъде алергична, може да бъде инфекциозна. Обикновено в повечето случаи стават, те са най-обикновени. Кашлицата също понякога изглежда изключително жестока, невероятна, обаче тя е на горни дихателни пътища. Само като когато отидете при вашия специалист и видите, че няма проблеми в долни дихателни пътища, няма да се притеснявате, кашлицата не е проблем. Забранени са напоследък всякакви лекарства за кашлица. Това официално се споменава. Къде са забранени? Навсякъде, освен тук. Да. Ама тук има много билкови такива. Става дума за лекарства, но не и за билковите сиропи, които се продават по-често. Казват, Американската асоциация педиатрична твърди, че най-доброто лекарство за кашлица това е добрата хидратация на организма. Добрата хидратация предизвиква откашляне на всичко, каквото е събрано в... Вода? Да, вода и може и мед. Доказано, че най-добрият сироп за кашлица може би вода и мед. Исках да кажа също при температурите. Значи, вие можете да свалите температурата не само с противотемпература, но може и с обтриване, но никога с студена вода. Защото студената вода, кожата има една вазоконстрикция, съдовете са свити в кожата и когато вие сложите студено, вие предизвикате още един голям стрес. Така че никога гореща вода. Никога студена. Краката в гореща вода или топла. Много арабски държави пият чай през лято. Да. Става такава реакция най-вероятно. Да, отваря порите. За да излезе, по-лесно се поти човек. Но винаги трябва да внимавате, това са факти, аз ви ги казвам, но винаги температурата е симптом. Обаче причината каква е, ако сте сигурни, окей. Но там вече е друго. Мисля, че това е добър финал. Благодарим ти много. Благодаря аз много. Успехи!